Здравейте, колеги! За тези от вас, които не знаят как да си генерират присъствен списък от Teams. Сега ще споделя екран и ще покажа за какво става въпрос. Така, за какво е нужен този присъствен списък? Това е относно заповедта на директора, с която излизаме електронно обучение. Тези от вас, които не са се запознали, могат да я намерят на сайта sausimitli.com, дистанционно обучение, и ето това е заповедта за преминаване в дистанционно обучение от 30. Така, айде зареждай, бе. Ето я, и става въпрос за ето тази точка 6, в която се иска от нас да генерираме присъствени списъци след всеки час. Всеки учител да генерира присъствен списък след всеки учебен час. Така, откъде става? Ето, връщам се пак в Teams. Ако тук сега имаше ученици, в момента е празно, но когато сте си направили вие събранието, присъединили сте учениците към края на часа някъде, е желателно да направите присъствен списък. Ето тук е момента, щракате на тези точки тук и виждате ли изтегляне на присъствен списък. Така, когато натиснем изтегляне на присъствен списък, айде, ни се изтегля присъствен списък. Така, който присъствен списък отива в изтеглени файлове, мисля, че трябва да отива, да. Не разбирам нещо, както и да е. Трябва да отива в изтеглени файлове или там, където сте си настроили компютъра да излиза. Това е най-вероятно. Ето, вижте колко много направих, защото не ми изписваше. Тук трябваше да има само едно, нали? Това е защото цъкнах няколко пъти. Сега ще отворя един и в него съответно ще бъда само аз. Ето, когато съм се присъединил. И съответно ще има кога съм излязъл, така ще има за всеки един ученик. Надявам се да съм ви бил полезен с това видео. И така. Чао.